Това, което казах и преди, съм щастлив, че Пловдивския университет ме удостоява с такова звание. Мисля, че не от това, че тук в последните няколко месеца се ангажирах пряко и косвено за град Пловдив, мисля, че тази награда е повече за това, което съм постигнал като спортист. България, това, което съм постигнал като спортист зад граница, за това, което може би в последните години заедно с най-силният наш човек в Европейския съюз, каквото е госпожа Кристалина Георгиева, да поем по един такъв път, който може само да радваме хората. Аз мисля, че това е най-малкото, което всеки може да направи. От тук нататък вие всички знаете моите резултати, знаете какво съм постигнал. Естествено, че съм го постигнал на много труд, на много желание, но без моите треньори, без моите колеги, винаги съм го казвал и ще го повторям, само щех да бъда част от един колективен спорт, какъвто е футбол. Така че моите успехи ги дължа на моите треньори, на моите колеги, на всички фенове, които са ме подкрепили в най-трудните моменти, защото не всякога моят футболен живот беше на мед и масло. Имах много трудни моменти, с контузии, с наказания, но никога не съм се оплашил, никога не свалих главата надолу, така че може би това даде основание на всички хора в университета да приемат на такова гласуване, да приемат на такава покана. За мен е чест и отговорност. Това, което казах, ще направя всичко възможно, всички контакти, които имаме зад граница, за да може още по-класни, още по-добри програми, които идват от Европейския съюз, с контакти, които имаме в Испания, да може да имаме някакво сътрудничество. Аз мисля, че това е най-доброто, което ние може да направим. Много е лесно да критикуваме какво е било във времето. Аз мисля, че останаха тези, които да критикуват, които нямат вече бъдеще. А когато нямаш бъдеще, ти само гледаш как да критикуваш, това не е било добре, това не е хубаво, народа изостава, държавата изостава, но аз мисля, че крайно време всеки се даде сметка, че ако ние не изповедеме ръка, нищо няма постигне. От тук нататък, каквото да става, само ние може да си помогнем. Ами, знаете, моята мечта е стадион 9 септември, защото аз съм израснал на 9 септември и съм играл последните мачове като футболист на ЦСКА точно на 9 септември, не стадион Пловдив, защото за мен стадион Пловдив е непознат. Ще искам една работна група, за да може всички терени, всички актове, всички кадастри на стадиона да бъдат предоставени на общината, за да може оттам нататък всичко, което тръгва да се прави като проекти, да има една ясна визия, че всичко е чисто и се тръгва на нула. Няма да ни бъде приятно лично на мен, ако утре един, двама, трима излезнат, кажат, не може да се строи тук, защото имаме проблеми с местото, защото имаме проблеми с стадиона. За мен е по-важно от днес нататък пловдивчани да разберат, че това, което искам да направя, ще го направя за стадион Пловдив. За 9 септември, по-точно. Имам уверението на новото ръководство. Може би това ще бъде един приоритет за спорта в Пловдив. И аз мисля, че това, което премиерът господин Борисов и вице-премиерът Симеон Дянков обеща като средства да получат пловдивските отбори, те ще ги получат. И затова ми дава основанието, че от тук нататък всяка крачка ще бъде много добре премерена. Залата ще бъде построена за няколко месеца, тъй като вие виждате, че строителните неща върват много бързо. И мисля, че студентите в Пловдив заслужават да имат и на едно такова съоръжение. Следващия голям приоритет е полудрума, който трябва да се направи.
пие всичко, може. Слушай. На Запад и в Щатите университетите приемат добри спортисти с предимство правото на стипендия, да могат да продължат кариерата си и да вземат някакво образование. В България това нещо не съществува. И ти се виждат както обучаването на една такава програма, не само в Тайлото, а като цяло в България, най-добрите ни спортисти, национални състезатели, които определено срещат затруднения с графика си, тъй като постоянно пътуват, тренират, играят, да могат все пак да влизат в университетите с предимство на увеличен режим и да вземат и някакво образование. Аз мисля, че това е един много силен въпрос, който ми е зададен. И това, че във времето, когато имахме ВИВ, отидаха много спортисти, но не се завърнаха по местата, където се останаха там. Аз мисля, че всички университети в България трябва да го имат това. Много добре знаете на Запад. И най-вече в Америка, което последните 4 години бях, че всеки университет има баскетбол, има бейсбол, има американски футбол, има лека атлетика, има нашия футбол. И всичко е така добре направено, добре премислено, да не губят време от часовете. Така са направени програмите, че сутрин учат и оттам нататък всеки спорт има определен точен график. И аз мисля, че това е най-правилното, което ние в България трябва да го постигнем. Трябва да самите ректори, самите директори и най-вече Министерството на образованието да каже да, ние трябва да попълним тези деца. Че не може само да чакаме на един ВИФ, да кажем там отиват най-кадърните спортисти, защото в ВИФ има една определена бройка. Но другите училища, другите университети също има много кадърни спортисти, които ние днеска видяхме, че в последните 7-8 години ходят на тези шампиони. Така че аз мисля, че това е един страхотен въпрос и мисля, че този въпрос ще има така по-голяма отвореност към всички министри и най-вече към всички университети в България, за да може да предоставят една програма. А когато имаш нещо черно на бяло, една програма, която казваш да, искаме ние да го направим, е много по-лесно да се слушат, да се слушат, да видят, че имат някакъв интерес тези млади деца и тези млади ученици, които ти първо предстоят да се учат напред. Искам да ви попитам най-напред да поздравя за всичко това, което правите за развитието на спорта. Част от футболът е най-популярен спорт у нас и бихте искал да коментирате това национална борба? Не. Други въпроси. Аз искам да ви върна към стадион Пловдив, защото вие лично бъдете испански предприемачи по времето на Славчо Атанасов. Знаете ли докъде стигнаха преговорите и какво се прави? Докъдето стигна на изборите Славчо Атанасов. Точен, кратко и ясно, мога да кажа. Кога ще продължат тези преговори, които така не са започнали? Преговорите ги вода аз. Така че ви казах и преди малко нашата колежка отговорих на този въпрос, че когато общината стане ясно на кои са терените, кой е собствеността, оттам нататък вече всичко е ясно. Когато всичко е чисто, ще може да се водят някакви преговори, някакви разговори, но аз мисля, че няма да се откажа от това като проект, това, което представих, вие всички видяхте какъв проект е. И най-лошото е, че когато обещаваш и не изпълняваш, Господ гледа отгоре. Така че аз ще бъда радостен, че ако се започне този проект да се направи, най-малкото е, че над 1200-1300 човека ще идат на работа, да работят постоянно, а в този период, който е за две години и малко повече бих казал, ще имаме достатъчно много трудова ръка, която трябва да работи там. Все пак това е един плюс за всички семейства, които могат, в момента нямат работа, да могат да работят и да изкарат някой друг лев. Бих казал така, малко неудобно така, някой друг лев, но да изкарат тези месеци и тези години, да могат тяхните семейства да живеят спокойно. Ще продължите ли тренерската кариера? Скоро може да стигнете? Да. В най-скоро време. Като дойде времето, ще ви кажа. Друг въпрос стигаме за тези въпроси. Днеска се усети, освен така признанието, което хората подадаха към вас,